Глава 107 – Раздаване на милостиня. Първи, видя ли ти онзи, който взима за лъжа тази религия? Втори, това е онзи, който отблъсква сирака. Трети и не подканва да бъде нахранен нуждаещият се. Четвърти, горко на такива молещите се. Пети, които са небрежни в своя намаз. Шести, които лицемерят. Седми и отказват да дават подаяние.